Много труден матч поради така, няколко причини. Една от тях е, че първо противника игра изключително подчертано дефензивно. Буквално се дърпаха зад централната линия и 10 човека затваряха всичко в тяхната половина. Не беше никак лесно да пробиеме, затова е радостно, че се умяхме да създадеме доста положение и то след комбинации, след разигравания с добри атаки. Втората причина, поради която матча беше труден, е това, че ние имахме няколко играчи, примерно Краси Милошев, Тошко Траянов, Сашо Александров, които буквално са на 2-3 тренировки поради здравословни проблеми през миналата седмица. И затова съм благодарен и на тях и на всички останали, за това, че се раздадоха днес и успяха да постигнат тази победа. Трети фактор беше недоброто начало. Не получихме гол. Също такъв отбор винаги е много трудно, след като се получи гол, защото той ги окрилява и те играят много по-амбициозно и много по-мотивирано. Но пак казвам, от така се поздравявам футболистите за този път и за не само за раздаването, но и за класата, която демонстрираха. В головете ни бяха особено първи, трети, след страхотни комбинации. Имахме още три такива, за съжаление не можахме да ги реализираме. Отрази ли се паузата на националните отбори, на ритъма на отбора? Ами трудно ми е да преценя. Най-вероятно се отразила, но това не мога да го използвам като оправдание. Така се е случило, преодоляхме го това нещо, изиграхме този матч, спечелихме го. Труден матч, важна победа за нас. Много важни три точки за отбора. В следващия кръг, следващия съперник, какво ви е мнението за него? Ами Хебър Пазарджик, какво да ми е мнението, отличен отбор, с добри единици, добре организирани, отбор, който нали, винаги може да постигне това, което иска. Затова срещу него трябва да сме също така мотивирани и концентрирани. Определено в този матч имаше много чисти положения, които изпуснахте, като че ли може би трябва някаква равностойна смяна на Светлио Диков като централен нападател, защото когато не му върви играта, трябва човек, който равностойно да го замени според мен. Ами аз не смятам, че Дико в този матч беше за смяна. Първо той отбеляза два гола, след това като изключим първите 20 минути, оттам нататък той направи страхотни неща. Работата му като централен нападател не се изразява само в това да завърша, той на два пъти завърши атаките с гол, но и в това да задържи топката, да изведе състезател, да участва в комбинации, той го направи по перфектен начин. Днеска Диков може би е най-добрият му матч, откакто работиме заедно.